Така, господин Иванов, малко стана до началото на Европейско първенство по мини футбол в Хърватия. Левски Патаренца, който има много топла връзка с Левски София, чрез господин Козарев, така, който подкрепя и двата състава, ще участва на Европейското първенство и така вие да изкажете вашите пожелания от името на целия състав и от всички свързани с синята идея. Вие да пожелавам на момчетата са живи и здрави. Успех е това, че сме се пресилили на това, на този голям форум. Пожелавам успех на отбора да покаже истинските възможности да се подбере с някакви като хоро. Има ли възможност да вземете някой после, ако играе много добре там? Първото нещо, което е за тях, ще бъде важно на базата на самочувствие на това, че представляват България. Това е най-важното, което за момента. Ако някой покаже качества, винаги може да намери място в добър отбор, който да играе вече по основен футбол. Добре, благодаря ви и още веднъж не сме да ви пожелаем късмет и да се живи и здрави. И аз благодаря, пожелавам да успех момчета и да се върнете при нас, защото да ви ти бъде. Песно! Аз ще ви чакам. Тук сме с Чавдар Петров, един от големите фактори в Българска асоциация мини футбол, капитан на Орбит и много голям фен на Левски, който също така е от Пазарджик, откъдето е състава на Левски Патареница, който ще ни представя на Европейското първенство. Така че, Чавдар, като един от много известните хора, свързани с БАМФ, да пожелаеш нещо на момчетата преди началото на Европейското. Здравейте, момчета! Пожелавам ви да биете всичко наред на Европейското, да прославите и Пазарджик, и България, понеже вие сте единствения отбор, който участва на европейските турнири тази година в България и поне още участва. Другите отпаднаха рано. Щитка да добавите целият Пазарджик и половина София, ако не и цялата. Успех и на отбор. Добре, така че си голям фен на големия Левски, всъщност, който ни играят на малък терен. Тях как ги виждаш? Искаш ли някак си те да повторят успехите на Патаренца? Искам много години. Съм тук на Герена, всеки година купувам карта. Последните години не върви. Е сега последните два мача си говорихме. С Локо Пловдив и с Пирин. Бият си беха първи. Тия млади момчета да са първи. С едно самочувствие друг щеше да е сезона, но и на това сме доволни. Важно е клуба да се стабилизира. И от сега нататък да постигаме много успехи, както да станем шампиони и най-вече на европейската сцена. Така, тук сме с Станислав Ангелов, един от най-опитните футболисти на Левски, част от една от най-големите европейски приказки на отбора в последно минало, така да се каже. Той е тук от името на целия състав и на целия отбор да пожелае късмет и да каже кое е най-важното за участниците на Европейско първенство от името на България, Левски Патаренца. Те са много близко свързани с Левски София, посредством господин Козарев, който подкрепя и двата състава много сериозно. И така, Станислав, ти да кажеш какво ще е най-важно за тях на това европейско. Играл си с националния отбор, знаеш за какво става дума в големите мачове. Господин пожела да представят България достойно, да не се притесняват от абсолютно нищо и да знаят, че каквото и да направят, ние сме щастливи и горе с тях по представяне. Да играят смело и само напред. Пожелаваме и на Левски скоро време също пак да затвори в Европа нови страници заедно. Благодаря. С всички останали. Благодаря. Успех желая. Най-искам. Благодаря ти. Окей. Ева. Здравейте, господин Козарев, човека, който стои зад големия проект Левски Патаренца е в основата също така и в управлението на ПФК Левски София. Неговият отбор, говорим за Левски Патаренца, ще участва на Европейското първенство по мини футбол след поредни дни в Хърватия. Той със сигурност е много горд да се представя за своите момчета. Наскоро станаха и супер шампиони на България на матча в Смолен беше, извинявам се и аз. Та, ако може да кажете най-важните неща, които са в главата ви преди срещата на момчетата, първата среща на момчета на Европейското първенство, как ще ги надъхате, какво смятате, че е най-важно в този момент? Така, на момчета, аз освен, че си говоря с тях, кажи рече ежедневно, днес като пръв път се явявам като член на управителния съвет на Левски, да кажа ли съм на такъв. Искам да ви пожелая на първо място успехи, самочувствие, с увереност. Не сте по-слаби от нищо от другите отбори. И от румънците особено. Въобще не ме интересува какви са румънци, или са бразилци, или са.
Ние сме Левски патареница и носиме герба на България. И това означава, че това е нещо голяма отговорност и не трябва да се притесняваме от това, а трябва да дадем всичко от себе си, за да можем да оставим да представим достойно България. И естествено, Левски патареница. Направете една оценка, от доста години мисля, че вече този проект Левски патареница, защо се захванахте, до къде според вас стигнахте в крайна сметка? Те повечето момчета знаят защо съм в Левски патареница. Знаят, че баща ми оттам, едно време вярваме за баща ми на мачовете. И там съм се запалил в Левски. Даже аз съм казал няколко пъти, че аз преди да стана в Левски София, първо съм бил в Левски патареница. Това е една от причините да съм спонсор на този отбор. Всички знаят, че не играем в Аукръжна. В паузите решихме да, може, да се включим в турнирите към Асоциация Българска асоциация на футбол. Особено миналата година, когато нелепо загубихме финала на Шампионска лига с голова разлика. Там така усетих много силна мотивация в целия отбор. И тази година дараха всички от себе си, за да мога да спечеля турнира. Напълно заслужено бих казал. Което много се радвам и оставиха наистина за мен лично много голямо удоволствие, много хубава емоция. И съм сигурен, че по същия начин ще представят и България в първенството. Има ли така някаква мотивация, евентуално някой проби да говорим за някои футболисти тук в Левски, в големия Левски, след европейски? Не давам никой на Левски, Левски патареница си по-добре. Първо от Левски патареница, после от Левски София. Окей, така, това е общото най-важното наистина. Другото, кажем, сигурно се пожелавате и Левски София да се представя пак добре в Европа. Знаем на какви неща сме били си много по-добре. Този етап Левски София сега не ме интересува. Вие момчета сте най-важните. Успех ви желая. Добре, благодаря. Здрасти, тук сме с Влади Гаджев, една от първите му изяви така пред видеокамера след повторното подписване на договора с Левски. Здравей, Влади, с теб сме по повод участието на Левски патареница на Европейското първенство по мини футбол. Двата отбора са така доста осъртени, доста приятелски настроени един към друг. И ти като един от лидерите, един от най-известните футболисти на Левски в последните години, така да им пожелаеш нещо преди участието на такъв голям форум като Европейското първенство. Ти също си играл с екипа на България вече доста пъти, имаш опит в големите мачове. Какво трябва те да чувстват и да изпитват преди излизането на такъв голям форум? Здравейте, момчета, пожелавам ви така да се насладите на този голям форум. Естествено да защитавате името на Левски, пожелавам ви го от сърце, надявам се така да прославите България и най-хубавото нещо е така да изпитате удоволствие от самата игра. Ти така сигурно също си мечтаеш един ден да можеш да отидеш на такъв форум. Какви чувства биха така излизали в теб в такъв момент? Ами не знам, надявам се да го изпитам. Момчетата имат тази чест да играят на такъв форум. Нека да се наслаждават, да изпитат с максимално удоволствие, да се забавляват и естествено да постигнат успех. Окей, благодаря ти, успех. Благодаря. Окей, като сме готови. Тук сме с Елин Топозаков, една от живите легенди на Левски. Сега в тренерския щаб на състава, който също така е дошъл тук да пожелая нещо на отбора на Левски патареница, който ще така има доста сериозна и топла връзка с ПФК Левски София и който ще участва на Европейското първенство по мини футбол в Хърватия срещу няколко балкански така държави и отбора на Шотландия. Господин Топозаков, така вашето мнение, какво трябва да чувстват момчетата преди първия съдийски сигнал, преди първия матч, какво им пожелавате вие? Естествено им пожелавам успех на първо място, нека бъдат смели, да бъдат здрави, да нямат контузии, да могат да покажат най-доброто от себе си, да защитават възможно най-добрия начин името на отбора, който носи, защото трябва да знаят и съм сигурен, че го знаят, че този велик българин е пример за много от нас, така че да бъдат смели, да играят в футбол, да се наслаждават на играта и да показват характер в решителните моменти и битки, за да продължат колкото се може по-напред това европейско първенство. Искрено им пожелавам успех. Ще се предава и по телевизията, после може да ви дадем малко видео с най-добрите изяви на някои от нашите играчи, ако още се търсите някой.
Е, разбира се, няма проблем. Това в ръка на шегата. Да, да. Въпросът е, че футбол е колективна игра, дори и в такова състезание на нейния футбол. Нали, колективизма трябва според мен да царува и да се играе отборно за победа. И здраво в защита и в нападение, момчета. Това е. Добре, благодаря ви, успех. Момчета отиват на европейско по мини футбол, като така... Не, спокойно, сега още не иде да снимаш, аз да му обе... Тук сме с Деян Иванов, една от младите надежди на Левски, който така също иска да изкаже своите пожелания и нали, съвети към състава на Левски Патарените, който ще участва на европейското по мини футбол. Така, Деян, ти още си млад, но вече си на едно сериозно ниво. Така, какво имаш да кажеш на момчетата, които са де-факто ваши, как един по-братимен ваш отбор? Знаете какво става дума и за чудесно? Тук съм с Божидар Краев, може би най-голямата надежда на Левски в последните години, е много сериозен футболист, който сега ще каже нали, своите очаквания към отбора на Левски Патареница, който е покупване за Левски София. Какво имаш да им пожелаеш ти, Бошка, и общо какво мислиш, че трябва да имат те в главите си преди първите матча? Ми не трябва да имат нищо в главите си, да сте освободени напълно. Мислете за вашите цели, за вашите амбиции. Гледайте да представите добре имената си и след това вече отбора. И помнете, че помнят винаги победителите. Окей, благодарим ти. Ние пък ти пожелаваме и мъжкият национален отбор да е целият от играчи на Левски един ден, така че и ти да си основна част от тях. Окей, мерси. Тук сме с Веско Минев, един от най-опитните футболисти на Левски, играл за България толкова пъти. Така, Веско, ти от името на отбора и от своя име да пожелаеш нали, своето пожелание към играчи на Левски Патареница, които ще участват на европейското по мини футбол, да им кажеш нали, своя съвет, какво изобщо мислиш за цялото им участие. Значи, пожелавам им успех, представят България, представят името на Левски. Отбора на Левски твърдо стои за тях, ще ги наблюдаваме, ще следим резултатите, надявам се да представят достойно нашата страна и така да ни зарадват с хубави игри и хубави резултати. Успехи и пожелания. Окей, мерси. Мерси, аз. Тук сме за Стойчо Стоев, треньор на Левски, на големия Левски. А сега да поговорим малко и за този мини футболния Левски Патареница, който след дни заминава на европейското мини футбол в Хърватия. В една група сме с Сърбия, с европейски шампион Румъния и с Шотландия, като се надяваме на едно добро класиране. Знаем, че двата отбора са така малко или много побратимени покрай някои хора в направата. И господин Стоев, вие като така опитен специалист, като тренер на един от най-големите отбори в България, да пожелаете нещо на тези момчета, които ще излязат с екипа на България на този голям форум на европейско първенство. Първо, момчета, така, радвам се, че сте стигнали до тази фаза. Така, не искам да съм банален и клиширан, защото сигурно всички ви пожелават успех. Това е, което наистина ви пожелавам на вас самите, да представите първо себе си в такава една добра светлина. Представяйки себе си, ще представите страната. Искрено се надявам така да останете удовлетворени от работата, която ще свършите на терена, така и много успех. Евентуално, така да ви пратим някой видеозапис от мачовете, да, ако да, за селекция, да, да. С удоволствие ще изгледам някой ваш матч и така, ако ме поканите по-натам, така ще наблюдавам на живо и някой двубой. О, това ще бъде прекрасно и определено бихме го обмислили. Благодарим ви много и още веднъж пожелаваме с успехи на нещо. Мерси много. Мерси много.